Над преварата се организира от Българската федерация по традиционно тайкондо, Българската федерация по тейклондо версия ITF от Старозагорския клуб Багатури с подкрепата на община Стара Загора. Състезателите в зала Иван Вазов показаха умения в дисциплините с паренки форма. Турнират бе уважен от Костадин Димитров, вице-президент на Българската федерация по тейклондо ITF. Вергилий Ситнилски, генерален секретар на Българската федерация по тайкондо. Домакините от Багатур участваха с 17 състезатели, спечелиха 12 златни, 6 сребърни и 7 бронзови медала. Георги Димитров е първи на спаринг при децата 8-9 години в категория до 35 кг. Николай Петков е шампион на спаринг при децата 10-11 години до 40 кг. Мартин Иванов завърши първи при децата на форма 12-13 години. Огнян Христов е трети на форма при децата 12-13. Иван Енчев също трети на форма при децата 12-13 години. Иван Иванов е шампион на форма за деца 12-13 години. Георги Николов се класира втори на форма при децата 12-13. Златен медал спечели Ренета Желяскова на форма при девойките 14-15 години. Дина Елшарафе е шампион на форма при девойките 16-17 години. Кристина Енчева зае първо място на форма при девойките 16-17. Христо Варбанов е победител на форма при юношите. Мартин Александро зае второ място също при уношите. Петър Георгиев се класира трети на форма за юноши 16-17 години. Пенко Пенков е шампион на форма при мъжете. Ивайло Бакарджев завърши втори на форма при мъжете до трети дан. Крайното комплексно класиране по медали за всички възрасти на първо място е отборът на Тервел се